Видяхте ли го ясно? Напълно се разтопи. Вижте как проверяваме дали наистина е незалепващо, но някои все още се съмняват, казвайки, че само соя с много брашно. Почистват само вътрешността, а дъното натрупва изгорели остатъци. Вижте това, вижте, уау, това е невероятно. Ако вашата тенджера е толкова черна, не я търкайте с телена гъба. С времето и във вашата кухня се натрупва мазнина, моята не беше чак толкова зле, но дни не можех да изчистя. Когато поканих приятели и те влязоха в кухнята, попитаха, никога ли не почистваш това? Беше ми срам. Вашите кухни безупречни ли са? Когато я попитах, разбрах, че използва този почистващ крем с кокосово масло, веднага поисках линка и си купих една бройка. Що ме получих, веднага изпробвах. Резултатите лошо съм почиствала всички тези години. Ето така изглежда чиста кухня. Сега разбирам коментара и... Този крем е чудесен. Нанасям го на дъното, търкам с гъба и става безупречно. Почистих и пожълтялата плоча за броени стъпки, тя си върна. Блясъка, мултифункционален е и гъвкав. Премахва петна по мивки, мръсотия по туалетни и дори детски рисунки. Почиства всичко в дълбочина, от растителен произход е, екологичен е и може да се използва без ръкавици. Не очаквах толкова много, когато го купих, но бях напълно изненадана от това, което преди отнемаше часове. Сега го правя за половин час. Дано да бях го знаела порано, може би не познавате този продукт, но той е изключителен. Изпробвайте го и ще видите разликата. Наблюдавайте резултатите. Той е изключително ефективен, икономичен и действащ. Отлично съотношение цена-качество. Уау! Ей, резултатите са невероятни. Какво го прави толкова добър? Официален продукт с гаранция, без посредници. Вижте това невероятно. Това е поразително. Не трябва да пропускате такъв продукт. Не чакайте да ви потрябва. Работи върху плотове, мрамор, гранит, керамика. Жълти петна, труднодостъпни ъгли, всичко се почиства лесно, само леко търкане. Боже мой, този продукт е извънреден. Ако успеете